болен, здрав носи. Тръгна дядо от реката с каручката позната. Той на своята баба стара пълен кош с риба кара. И доволен си припява. Ида, ида от речица с риба, риба за чорбица. Но видя го кумалиса. То без нея що ли става? Пако с някаква намисли и усмихва се лукаво. Ея, трака и скрибуца увехтялата каруца, а насред завоя спира. Има нещо там отпред. Дядо слиза и се взира. Гледай ти, какъв късмет! Кумалиса с нос в земята и изпружила краката. Нито диша, нито шава. Буташ я, а тя не става. Май умряла е комата. Метна дядо на колата, кумалиса и тогава пак доволен си припява. Бабо, срещай ме, че ида, с кожа, кожа от лисица, с риба, риба за чорбица. Пее дядо и не види, че хитрушата примигна, после тихо се надигна и на работа се хвана. Една рибка не остана, граби хвърля зад колата, после я събра в полата и побягна надалече, а на своята баба вече празен коша дядо кара. Бабо, срещай ме, че ида, викна той, но що да види? Нито риба за чорбица, нито кожа от лисица. А хитрушата лисана гостинки дома покани. Златокожи, хубавици и братовчетките лисици. Но по горската пътека приближи полека-лека вълчо. Дрипав, рани цял, 3 дни нищичко не ял. И замоли с дрезгав глас. Вие, благородни дами, извинете за вида ми. Поканете ме при вас, пък и вие някой ден ще гостувате на мен. Но присмяха му се всички. Ти на гости ли ни каниш, че с какво ще ни нахраниш? Златокожата лисичка рече с загрижен глас. Вълчо, ще те водя аз да похапнеш. Тръгвай с мене. Вярно, ще ти е студено, но ще хванеш тая нощ много риба, пълен кош. За опашката му бързо плетен кош с въже завърза. Клекна вълчо край реката с опашка във водата. Цяла нощ там вълчо зъзна, а рекичката замръзна и опашката му хвана по-добре и от капана. Гледа хитрата лисица край реката воденица. През прозорчето надникна и тревожно се провикна. Мелничарио! Край реката вълк се крие, ще избяга! Мелничарят с тояга бързо тича. Пата, кюта, по главата, по снагата, здравата вълка налага. Цял в цицини, цял в рани, той на лиса се закани. Дай съдере, кожуха! Но ушите й го чуха и хитрушата с тестото се намаза по челото. Паза охка. Оле, вече мозъкът ми май стече. Зара тебе ядох бой. Кой ще ми помогне, кой? Вълчо се смили над нея и я вдигна на гърба си. Но чува, че лисана пее. Болен, здрав носи, болен, здрав носи. Болен съм, а ти си здрава, сеща се вълчан тогава. Ей, сега ще ти платя, ще ти съдера кожуха. Но ушите й го чуха, скочили са и бегом скри се бързо в своя дом. Вълчо вътре бърка с лапа, лисиния крак до копа, но и смя се тя. Вълчане, корен някакъв си хванал. Вълчо лисиният крак пусна и
пита пак. Корен тоя път улучи и задърпа с всички сили. Ох, пусни ме, вълчо мили, вика хитрата лисана. Прас и коренът се скъса. Вълчо, гладен, бит и мръсен, през коприва и транаци, през остри каманаци се търкаля през глава, а след него проклетисва и се носи кума лиса. Коренът я закачил и влачи я с всички сили. Спряха се в дула едва ми останаха си там. Лиса върху каманака, вълчо сврян сред храсталак. А по пътя пак скрибуца увехтялата каруца и насред завоя спира. Има нещо там отпред. Дядо слиза и се взира. Гледай ти, какъв късмет! Лиса с нос забит в земята и изпружила краката. Нито диша, нито шава. Бута я, а тя не става. Но си рече дядо стари, то веднъж човек се пари. Върза лиса той тогава и доволен си припява. Бабо, срещай ме, че ида с риба, риба за чорбица, с кожа, с кожа от лисица. Кривна своята капа стара и каручката подкара.